И здравейте хора, аз съм Стефо и съм в сървъра на ValiBG Endercraft. Ето тук малко моето развитие, Protection 3, Breaking 3, меч, една легендарка, стренчки, Regeneration, преди малко имаш PvP. Тук малко легендарки де, мечове, всичко. Сега ще покажа и хома ми. В него живее с, ето го, Зач, Аоф и Мусти Суит, мисля, че беше. Тук правим пошенки. Ето и тук брони. Като изцяло добре сме се развили. Мечовете тук още брони. И не, отгоре още броним. Така, тук ни е дървото. Тук ни са като изцяло храните, но аз съм с ранг танк. Ранкът е доста добър. Имам фит и инваси. Пратих СМС, но няма значение. Към броните. Тук изцяло беше за брони, обаче доста се бихме и събрахме 3 честа брони. Тук камъни дърт. Тук руди. И така. И ще им наспаунам, да видим какво ставам. Това ще е нещо като първия епизод на сървъра. Ако сте гледали предишния ми клип, там беше ревюто на сървъра. И така, няма какво друго кажа. Леко ми лаги, защото тегла филм. Извинявам се за което. Преди малко имаше мини евент, нищо не хванах. Май само една легендарка или две. Нещо от този сорт беше. Ето сега ще ви покажа фит, вече не съм гладен. Така, какво друго мога да направим? Тук тия скачат дупката и за какво скачат и тия не знаят. Няма значение. Така, Зач. Ето го ValiBG, ето е онъра. Какво друго да ви кажа? Спауна ще бъде променен, няма да бъде така. След 2 или след 3 дни ще имам кит. Танк, ето сега го нямам. И така, имам Set Pro 3, това ми е за разхождане. Така, Sharpness 3, Fire Aspect 1. Така, ValiBG мята книги за ранг. Това е добре, ако хвана книга, ще имам възможността да стана нещо повече от танк. Например, Room, Helper, YouTuber. Не, YouTuber няма как да стане, защото вие не ми помагате. Фиксате на секунда. Така. Вали сега ще ни телепортне май да хвърли кирчица. В кирчица да хвърли книга. Тъпа септ. И отивам при него, ето. И сега ще ни накара да съберем всичките на едно място. И ще метне книга, ето. Аз нямам скин. Ще ви помоля да се записвате в коментарите. Ще раздам Set Pro 4, Breaking 3 и също Sharpness 5. Ето, Sharpness Spectrum от Bug 2, Fire Aspect 2 и книгата. Sharpness 5 доста добре. И направо това ще бъде следващото раздадено нещо. Така. Които имат ранг да се махнат. Окей. Не съм знаел. Така, 55 легендарки, yes. Така. Поне си хванах едно мечле. И така, влизайте в сървъра, абонирайте се за мен. Ще има линк в описанието за Зач. Ето, Зач Dog 26. Ще има линк в описанието за канала му. Заслужава да се абонирате за него. Ето, той е ютубър. Какво? Кикнаха го. Няма значение. И това беше от мен. Аз съм Стефо. БЕ. Абонирайте се за мене. Чао, чао.